Над 1 милион души са изгубили домовете си след опустошителното земетресение, което удари Турция и Сирия. Това сочат данните на ООН. А първата група български спасители се прибраха от дома. Сирия помоли за самолети, с които да се доставя помощ за бедстващите хора. Ситуацията е много тежка. Наистина е природно бедствие. 3 дни до края на регистрацията на извънредните парламентарни избори. Колко партии и коалиции влязоха в битката за новия парламент до момента? Следим на живо. И още, няма заведено арбитражно дело към България от Газпром, обяви пред нова енергийният министър. Ще ви покажем и пътят към Антарктида. Здравейте с новините в неделя по обед. Аз съм Христо Калоферов. Повече от 1 милион души са изгубили домовете си след опустошителното земетресение, което удари Турция и Сирия. Това сочат данните на ООН. Първи коментар на хуманитарната криза дойде и от посолството на Сирийската арабска република у нас. В ефира на Нова посланик Орас Махмуд призова българското правителство за помощ. А късно с нощи се прибра първата група български спасители от Турция. Започваме именно с ситуацията там. Запрян Запрянов е на линия, за да ни разкаже какво се случва. Запряна, каква е ситуацията? Добър ден от град Газиентеп. Тук тежка техника и багери продължават да разчистват отломките, но аз искам да ви обърна по-специално внимание на ето тази жилищна постройка. Тук работят в момента може би 3, 4, 5 тежки машини на терен. Това е било жилищен блок, близнак на другият по-висок съседен до него, който, както се убеждавате от кадрите на колегата оператор Ангел Пешков, е останал напълно непокътнат. Има и добри новини. И те са свързани с спасителните акции, които се провеждат на територията на Югоизточна Турция, като, например, информация от последните часове, 4-годишно дете е било спасено след 150 часа по руините в град Хатай. В същия град пък български спасители са успели да извадят по руините жена. Тази информация от преди 10 часа, а пък в град Дъяман 7-годишно дете е било спасено. Иначе, нашият екип още вчера успя да се срещне и да разговаря с българска изселничка, която живее в град Газиентеп. Следва разказ за тежките моменти от мощния смъртоносен турс от 7,8 по Рихтер сега. Гил Север е българска изселничка. Живее в Газиантеп от 14 години, тъй като тук я среща любовта. Има 2 деца. В нощта на земетресението всички са спели. Събудихме се просто с някакъв абсолютно голям трус. Все едно някакъв великан фанал това и натресе. Просто огромно нещо беше. В паниката си тя грабва децата с единствената мисъл да бъде до тях. И ние просто не знаехме какво правим. Децата се оплашиха и ние просто си стояхме. Аз просто виках вътре в децата и те викаха. Просто се прегърнахме с децата. Само се молихме. Гил Север разказва, че трусът продължил няколко минути. Без да губи време, семейството се евакуира. А на улицата срещат истински апокалипсис. Просто беше някакъв ужас. Хората насякъде пищяха и те бяха оплашени. Всички с колите наляво надясно. Жената напуска града за 6 дни. Завръща се днес. И веднага тръгва на разходка из улиците на доскорошния си живот. Сега какво е усещането 6 дни по-късно? Пак е същото. Всеки момент очакваме нещо да се тресе. Най-силно впечатление и прави една от рухналите сгради, покрай която преди е минавала всеки ден. Тези блокове са били близнаци. Един е стои и другия се е срутил просто. Сега семейството опитва да свикне с новата реалност и променения свят, в който ще живеят. Запрян Запрянов с разказ за реалността в Турция в този момент. А у нас в авиобаза Враждебна е Ивомира Пехливанова. Тя посрещна първата група българи, които бяха изпратени за спасители към бедстващите райони. Ивомира, разкажи ни повече. Здравейте, малко след 7 часа вечерта. Вчера тук на авиобаза Враждебна кацнаха първите спасители, които страната ни изпрати към Турция
още часове след като остана там за метресението. Какво ни разказаха спасителите? Няколко денонощия, неуморна работа, почти по 24 часа с малко сън, малко храна, но пък обединени от една обща кауза да спасят колкото се може повече човешки живота, дори с риск за собственият им живот. На помощ са били, разбира се, и кучетата, благодарение на които са открити и много семейства живи под руините. На място в най-засегнатите райони остават десетки други български спасители. Очаква се в следващите часове към тях да се присъединят и около 30 наши медици от няколко столични болници и успешна помощ. Изморени, но доволни от помощта, която страната ни първа от Евросъюза е оказала на Турция. Това бяха и първите думи на спасителите. Картинките там не са много потресаващи. Много са тежки нещата. Крайна сметка, това, за което отидохме, успяхме да го постигнем, да помогнем на максимално хора спрямо нашите възможности. Част от спасителите ни са търсили хора там, където и собственият им живот е бил застрашен. Се считаха само на нас, тъй като службите в Турция не рискуват и не смеят да работят на такива места, т.е. никой не работеше друг там. Защо? Защото опасно. А как се вие не се ли страхувахте? Ами ние се страхуваме, обаче, знаете ли, ние отиваме да помагаме. В крайна сметка от нас се очаква и хората, които са около сградите, очакват ние да направим нещо. Няма как да откажеш. Те те гледат в очите и казват, моите роднини са там. Прибират се из картини, които завинаги ще се запечатат в съзнанието им. Едно момиче, което търсеше майка си и баща си, беше през цялото време до нас. И казваше, където им е било жилището, за да търсиме. Оказваше ни съдействие с това. По останките, горе-долу, къде се намират и така. И се надяваше до последно да са живи. Но и не се получи. Не мога да ви опиша какво е чувство, когато се опитват да чуят някой вик, като долу се опитват да чуят знак от човека вик и спират всички машини и може би 1000-2000 човека замръзват на място. Спасителите разказват, че истинските герои са тези на четири лапи, като Нико, благодарение на който вадят жива възрастна жена, заклещена под руините. Хиро подаде индикация на друг много тежък район, почти целият квартал беше сринат до основи. Спря се на едно място, започна да рови, подаде сигнал със лая си и на утрешния ден разбрахме, че там е открито цяло семейство. Живи, 5 човека. Прибирайки се вкъщи, българите носят със себе си най-важният урок – да не подценяваме природата. Само по нова говори нейно превъзходителство Орас Махмуд, временно управляващ посолството на Сирийската арабска република у нас. Тя призова българското правителство да помогне с самолети, с които да бъдат доставени помощи за Сирия. По думите й, държавата има спешна нужда от спасително оборудване и лекарства. Орас Махмуд увери, че спасителните екипи са в безопасност в Сирия, въпреки военните действия. Ситуацията е много тежка. Наистина е природно бедствие. Всички общности трябва да си помагат. Много пострадахме през последните години и наистина се нуждаем от помощ. Благодарни сме на държавите и организациите, които ни помагат. Това обаче не е достатъчно. Събираме помощи в посолството. Има и центрове в различни градове. Опитваме се да намерим начин как тази помощ да стигне до пострадалите. У нас към извънредните парламентарни избори продължава регистрацията на политическите сили за предстоящия вод. Партиите и коалициите имат срок до 15 февруари да подадат документите си в Централната избирателна комисия, а предизборната кампания започва на 3 март. Регистрацията обаче преминава при слаб интерес. До вчера само 2 партии и 1 коалиция са заявили желанието си да се включат в битката за 49-то Народно събрание. Има ли нови подадени заявления? Ивелина Николова продължава темата сега. Добър ден! Добър ден! Отговорът е да, има. С наближаването на крайния срок за регистрация в ЦИК за предсрочения вод на 2 април, днес още 2 партии подадоха своите документи. От Има такъв народ дадоха заявка да бъдат част от следващия парламент, за това той да бъде работещ. Според Станислав Балабанов, партията на Слави Трифонов ще бъде незаобиколим фактор също така. От НДСВ също подадоха своите документи за регистрация и те отправиха поглед към депутатските банки.
тъй като има такъв народ и лидерска партия, логично е нейният лидер да бъде част и водач на листи и част от изборния процес, така че най-вероятно господин Трифонов ще бъде водач на листи, къде точно ще стане ясно малко по-късно във времето. Иначе в София винаги сме имали традиционни водачи. Пламен Данаилов е един от тези водачи по мирове в София. Предполагам, че отново ще бъде такъв. Така че поред на номерата. Намеренията ни са съвсем сериозни. Бяха ни задавани въпроси, които визират мотивацията, причините, идеята да се явим на избори. И обикновено казваме, че нашите наблюдения през последните години за работата на парламента, за периодичните кризи, за неспособността да се формират устойчиви мнозинства и да има постоянни кабинети, ни накараха да се върнем в политическия процес. Остра реакция на бившия правосъден министър Надежда Йорданова след новия списък с българи, попаднали под ударите на закона Магницки. Йорданова критикува действията на прокуратурата. Тя изрази надежда съдебните и разследващите органи да започнат да проверяват всички обстоятелства около санкциите. Знаете, Държавният департамент на Съединените щати посочи нови петима българи. Сред тях са бившият финансов министър от ГЕРБ Владислав Горанов, бившият министър на енергетиката Румен Овчаров, както и бивши членове на борда на атомната електроцентрала в Козлодуй и председателят на движение Русофили Николай Малинов. В България важна система буксува. И това е именно системата на прокуратурата. Спрямо Румен Овчаров имаше две наказателни производства за сключен договор 2006 година. Овчаров е привлечен като обвиняем 2016 година. Съответно, делото стига до съда 2021 година и приключва поради давност. Една привидна активност на прокуратурата. Не искам да си мисля, че ние можем да говорим за ситуация, при която главният прокурор пере най-добре. Тоест, хем има обвинение или проверки, но те не стигат до никъде. Няма заведено арбитражно дело от Русия към България. Това обяви пред нова министърът на енергетиката, след като Газпром поиска парична неустойка от страната ни за природен газ. Росен Христов увери, че става въпрос за финансов спор, който е отдавна, и допълни, че исканата сума не е свързана с отказа на България да плаща газа в рубли. Енергийният министър не уточни в какъв размер са претенциите на руската страна. Не сме получили искане за никакво плащане, свързано с клаузата вземи или плати. Не става въпрос за арбитраж. Това кореспонденцията, която в момента водим, е свързана с една претенция за сравнително малки суми, свързани с платени доставени количества през месец април, където по нашето счетоводство те имат да ни връщат средства. Според техните изчисления ние имаме да им даваме едни суми. Става въпрос за няколко милиона, нищо свързано с клауза take or pay и стотиците милиони, които се обсъждаха. Свалиха още един балон над Северна Америка. Снощи изтребители от Канада и Съединените щати са пресрещнали неидентифициран обект над канадска територия. Самолет F-22 на американските военновъздушни сили е свалил обекта, за който отново се предполага, че е разузнавателен балон от Китай. Операцията е станала над отдалечения канадски щат Юкон. Премиерът на Канада Джастин Трюдо каза, че армията ще намери и ще проучи останките от сваления обект. Миналата седмица американците свалиха първия балон, след като няколко дни го следиха над страната. В петък втори, значително по-малък обект беше свален над Аляска. Сваленият днес обект също е бил по-малък от първия балон, който имаше диаметър от 60 метра. Словакия започва процеса по предаване на изтребителите си МиГ-29 на Украйна. Страната чака Киев да направи официално искане. Премиера и министъра на отбраната обясниха на пресконференция в Братислава, че няма вариант Словакия да предостави изтребителите без компенсация от съюзниците. Страната вече е получила зенитни ракети и танкове от Германия и 80 милиона евро от Европейския съюз за изпратената в Украйна бойна техника. По различни данни, Словакия може да изпрати в Украйна между 11 и 14 изтребителя МиГ-29. На пресконференция не беше посочена бройка.
Медиите там пишат, че е спорно от юридическа гледна точка дали правителството може да вземе такова решение или трябва вот в парламента. А какъв помощ, която поскитуваме на Украина? Ние получаваме пари за това. Без компенсация от Европейския съюз би означавало да предадем бойната техника без да получим нищо. А ние искаме както да помогнем на Украина, така и да получим компенсация. Както поможем украинцам? Ние просто не можем да използваме тези машини повече. Нямаме резервни части за МиГ-29. Защо да не ги дадем и да получим компенсация за това? Исторически момент. За първи път български военно-научен изследователски кораб преминава от Атлантическия в Тихия океан. Проливът с името Дрейк се счита за най-опасния воден път на Земята. Благой Цицелков и оператора Николай Кънчев предават от борда на полярната ни мисия. Здравейте! Наистина исторически момент. Днес по обяд навлязохме от Атлантическия в Тихия океан и в небезизвестния пролив Дрейк. Място опасно не за друго, защото времето се променя твърде често, но за сега прогнозата е с нас. Вълнението на водата е около 5-6 бала. Преминахме 56-я паралел, там където е разположена най-южната точка на Южна Америка, а именно Нос Хорн. Само след няколко дни ще бъдем и на българската база на остров Ливингстън. Южна Америка е вече зад гърба ни. Наближаваме Антарктида. Природата се променя. Делфини се състезават пред носа на кораба. Край нас летят червеновещ албатрос и антарктически петрел. Птици, които могат да се видят само в тези ширини. Сигурен показател, че сме на прав път. Следващите три дни корабът ни ще премине през пролива Дрейк, за да стигне до крайната си цел. Българската база на остров Ливингстън. Това е един от най-тежките мореходни пътища. Особеността на пролива е, че много рязко се сменят хидрометеорологичните условия и това създава затруднения на моряците. Екипажът на полярния ни кораб получава информация за метеорологичните условия от аржентинските военноморски сили и българския морски флот. За сега прогнозата е повече от добра. Очаквания са за спокойно време, разбира се, тъй като сме направили необходимите разчети да минем в точно такова време. Отговорните задачи пред екипажа на корабът Свети Свети Кирил и Методий предполагат и повишаване на стреса. Какви нива и как да се предпазят, изследва един от научните проекти на борда. Взимат се проби за вируси, мери се и кръвното налягане. Сега да не говориш просто една минута, докато се мери кръвното. Хората са подложени на голям стрес и ни очакваме, че при този стрес някои кръвни показатели ще се променят. Да се установи дали стресът е фактор, който отключва заболявания, които обичайно носим в себе си, но ние нямаме представа за тях. В лабораторията ни в Антарктида ще бъдат направени и кръвни изследвания на всички членове на експедицията. Очакванията са българския кораб да достигне базата ни на 13 февруари. Ето такива бяха по-важните теми до този час в неделя. Следват спорта и прогнозата за времето. Приятен следобед с Нова!